ZBookче J7. Машина звер. Значи ръчкам го от вчера, да само да ви го покажем. Този красавец, 32 RAM, i7, 10-то поколение, NVMe 512 гигабайта, видеокартичка 6 гигабайта. Отворил съм тук 1000 таба, качвам разни видеа. Това е машина трепач. Не че си хваля стоките, ама те са си захвалени. Вижте за какво става на въпрос. i7, 10-то поколение, Nvidia картичка, 6 гигабайта, 1 терабайта всъщност място за съхранение, 2 по 512 съм сложил, понеже ще си го ползвам аз за себе си. Има си подсветка, тук мога да покажа откъде се включва, намалява се, увеличава се, няма забележки, ако аз кажем отзад, яката работа. Тая машинка в момента е на 600 евро. А ако ви се дават още около 100-120-30 евро, i9 процесорче, пак 10-то поколение. С i9 около 730 евро идва този лаптоп. С i7 10-то поколение 600 еврака. На това може да се прави абсолютно всичко от базови нужди, даже може да се цъкате на игри, тъй като видеокартата позволява. Тук сме отворили TikTok, Facebook, Google Drive, YouTube, Mac, яко. Тази работна станция с още около 10 на модела, в момента ги качваме в сайта torrentski.online. Аз ще си я подаря така за мене, защото ма кефи, ще си направя един подарък, аз бързо така ги сменям. Продавам, после сменям, после пак си купувам друга станция и така. Поставям координати за връзка, ако някой реши да заяви и му хареса. Не са много бройките, няколко бройки са от G7, обаче има и G8, има и G10. Има вече станции, има и G3. Хора, които са чакали, тук имаше хора, които чакаха с седмици, да ни кажа и повече, за G3. Има вече и G3, в момента ги профилтираме, почистваме и ги пускаме. Който е чакал, ще остане доволен. Всичко е с 32 RAM, NVMe, бърз диск, гаранция и така нататък. Аз ще си разучавам още малко новия подарък и отивам към сервиза. Скъпи приятели, забравих да вметна последно, но не е по важност място. Батерията е близо 90%. Сега ще ви я покажа. 94 338 мВт, излиза фабрично, 82 820 мВт. Това прави 88-87% цикъл 48, цикъл каунт. 48 пъти разредена.